Здравейте хора, това съм Digital Gamer и днес искам да попитам на каква игра да снимам. Не се чудете, че ще приключа с поредицата на FIFA 15. Не е така, няма да спра. Поредицата на FIFA 15 ще е към 60 епизода, 70, някъде там. А пък искам също така да ви попитам и на каква друга игра да снимам. Може да не от тези, които ги имам. Сега ще ви кажа тези, които ги имам, освен FIFA 15. Слитарио, Footlight Draft Simulator, Кетч. И последната, не знам хора, съжалявам, не знам как се казва, но съжалявам, може да не е от тези, които имам, за втор път казвам. Пишете долу в коментарите на каква игра да снимам. Така. И това беше всичко от мен. И в следващото видео. Чао!